си това. Ирова. Ирова. Не е много гласа. А, по-ше да си. Какво ти бъдам да си? Това съм сразу говорим с всички детали. Сега правиш. Да, да, да. Даже и музиката се чува. Майстор, как говорите, така ли? Да. Музиката е нарадна. Даже музиката се чува. Виж ми се. Ама не слава. Само че пак кофти. Настрани ли от тези? Чисто нови, она е явата. Ха? Това са чисто нови. Кое? На явата. Кое си чисто нови? Амуцюрите? Да. Той каза, че си ги купил. Да. Чичата. Ще се отнеме ти пане стегата на главата. Стегата! Мани ръката от тука, бе! Стегата! Пази, просто ти стегата. Айде до това, махай. Майко, ламбата, ще те наказа никъде. Е, захапал ги. Нищо. Ето, едната. Едната там пана. Ето. Това е пълно с масло. Тук трябва да имам, бе, това е с две, затова е. Я, виж, има някакъв печат отвътре, а? Къде е? Виж го. Е, тук, това какво е? Виж го отвътре. Не, печат това е това? Нещо е попаднало и се... А. Чекай, Вало се избира. Това е щупена пружина. Щупена пружината, да. А, е щупило е, да. Ема то не е в този живот. Те мок. Отчупило се. Та, май нагреване. Идиотите са... Чекай, ало, а, Петров, следва. А, това е така. Да, са така. И той е добър. Той е перфектен. Това е перфектността. Това, където го има многия. Сагаме, това е излиза. И е нов. Он е пълен. Ама гумичките е смениш, нали? Тук е работа. Не е гумички, не е гумички. Да, не е гумички. Ама само извадил долу. Потолкото не дейло това. Да. Ще виж как ще стане. Това много е пускало. Това се скачали като луда и там по... Те гората ли за окарали това? Да. Е, той въобще няма... Това няма нещо, да. Има ли вътре масло въобще? Има, има. Чувства се его. Нещо чука. Чек сега така, кога прем? Както са го купили, не са брали нещо. Да. Аха. Значи това е готово. Значи... Е, всичко е точно. Та ли е тая? Та е. Та е, да.